Здравейте! Добър вечер! Благодаря ви, че сте днес тук. Аз съм Роселина Петкова и ще съм водещ тази вечер на събитието. Днес ще обърнем внимание на бизнеса, технологиите, инвестициите и визията. Живеем в динамична бизнес среда, която капиталът става все по-внимателен. Компаниите се борят не само за потребители, борят се и за таланти. Знаем, че технологиите не са бъдещето, те са необходимост. Иновациите вече не са опция, те са критерии за оцеляване. България като част от Европейския съюз предоставя както възможности, така и предизвикателства за инвестиции в private equity и venture capital. През последните години страната се утвърди като привлекателна дестинация за инвестиции в технологични стартъпи и иновации, като същевременно в процес на развитие в сферата на рисковия капитал и дългосрочните инвестиции. По данни през последните години има увеличаване на интереса към venture capital и private equity инвестициите у нас, но обемът на сделките остава сравнително малък в сравнение с по-развитите европейски икономики. България се нарежда в топ 5 на държавите в Централна и Източна Европа по отношение на финансирането на стартъпи, като през март тази година над 320 иновативни компании у нас са получили финансиране чрез фондовете на Европейския инвестиционен фонд. Сами виждате, че живеем в динамична бизнес среда. В такава обстановка има три типа организации, които чакат, които наблюдават и които действат. Тази вечер в залата са именно те. Три структури, които доказват, че България не просто стои на картата на технологиите, а започва да формира собствен технологичен характер. Equity Partners Capital инвестира не в обещания, а в капацитет. Инструмент, който гледа не къде сме днес, а къде може да бъдем след 5 години, когато бизнес средата ще е още по-конкурентна и още по-взискателна. Zekeng, компания, която започва като малък инженерен екип и се превръща в стратегически партньор на международни корпорации, включително на една от най-бързо растящите технологични компании в Европа, Shelly Group. Zekeng е от онези редки примери, които доказват, че когато в България се поставят правилните хора, правилната дисциплина и правилната визия, резултатите се постигат. И Професионалната асоциация по роботика, автоматизация и иновации. Асоциация, както всички знаем тук, събира инженери, визионери, предприемачи и компании от ново поколение. Това са хората, които не чакат технологията, те са хората, които я създават. Тази вечер е среща между бизнес средата, която се променя, технологиите, които изпреварват пазара и перспективите, които могат да превърнат България в износител на нещо много по-ценно от софтуер. Износител на цялостни технологични решения. Защото истината е проста. Когато бизнесът и технологиите вървят ръка за ръка, се появява нещо по-голямо от самите тях. Нова философия за това как да използваме данни, изкуствен интелект и хардуер, за да решаваме реални, ежедневни, емоционални, медицински проблеми на милиони хора по света. Днес ще видите проект, който може да позиционира България не само като производител на електроника, а и като лидер в емоционалния AI, поведенческа аналитика и ветеринарните технологии. Но преди да стигнем до визията и преди да ви покажа бъдещето, бих искала да дам думата на човек, който носи една ключова роля в този процес. Той съчетава корпоративна кариера и успешен предприемачески път, а от 2020 до 2023 година представяше цялата технологична екосистема пред света като заместник-кмет на София по дигитализацията и икономическото развитие. Дами и господа, моля посрещнете изпълнителния директор на Equity Partners Capital, Генчо Керезов.